Обяснение на зловещия акаунти, част първа. Преди да започнем непрекъснато с историята, бихте ли били така добри да последвате моя акаунт в Roblox? Благодаря. Много го оценявам. NJ Brockets YT 2018 е потребител на TikTok акаунт, който се присъедини през 2018 година. Първото й видео беше за куче, което лежи на малко легло, играе с играчка и записва кучето. Това беше нейният първи и последен пост и тя изчезна от платформата. Докато 8 години по-късно тя се върна и публикува, но вместо нормално слайдшоу, тя публикува зловещо, обезпокоително лице на момиче. Нейните слайдшоута са пълни с зловещи неща и лица, с изключение на кучето. Ето нейният акаунт, ако искате да го намерите. Своих сега каприс, чой бъдете в безопасност.